Откакто е преведена за първи път преди повече от 200 години от древни текстове, открити в Етиопия през 1768 година, книгата на Енох предизвиква смут сред академичните среди. Апокрифът доказва съществуването на Енох, синът на Иерет, потомък на първия човек – Адам. През 1948 година са намерени няколко копия от книгата сред кумранските ръкописи. Някои дори твърдят, че можем да проследим истории, които са много близки до цивилизацията на шумерите. В част от книгата се споменава присъствието на зли ангели, които отвличали и се чифтосвали с земните жени. И така поставили началото на хибридна цивилизация, известна в научната и религиозната история като Изполини. Така книгата на Енох и до днес е една от най-големите загадки в историята на цивилизацията. Ако има нещо, което да мога да изтръгна от моя гост днес, това е познанието за книгата на Енох. Казвам здравейте и добре дошли на богослова Димитър Лучев. Малко силна дума употребих, изтръгна. Такава тайна ли е тази неканонична книга? Да, всъщност книгата на пророк Енох е истинска загадка, която започва да привлича все повече вниманието на богослови, които до неотдавна са я оставили в периферията на богословската наука, тъй като твърде дълго време около тази книга са витаяли страхове и забрани както от еврейска, така и от християнска страна да бъде четена и изследвана. Не знам какво ще изтръгнете, трябва да опитате. Не мога да кажа, че съм експерт върху книгата, тъй като това е изключително дълбока книга и може би моите разсъждения ще бъдат едва разглеждане на нещата по повърхността, но дори и на такова повърхностно ниво си заслужава да се говори за нея и да се размишлява за тая мистерия, която е самата книга. Какво казва тя, ако тръгнем към този, както го нарекахте, мистичен разказ? Всъщност трудно е да се обобщават нещата в книгата на пророк Енох. Ние познаваме като книгата на пророк Енох, но всъщност тя представлява сбор от 5 документа. Нещо, което може да бъде наричано Енохиада. Тези 5 разказа, които се съдържат в книгата на Енох или първата книга на Енох, тъй като са ни известни поне 3 книги на Енох, написани в различни периоди от историята, но първата книга на Енох, която е написана в предхристиянската епоха, е сборник от документи, които съдържат различни идеи, свързани с Бог, с плана на Бога за човечеството, тайната на това как небето и земята функционират взаимно и каква е бъдещата им съдба, неща свързани с небесните тела, с сътворението на света, с природата, с човешкия син, който е наречен Месия или помазаник. Така че много е трудно съдържанието на книгата да се обобщи. Като богослов ще се престрашите ли да кажете думата и извънземни или небесни цивилизации, които са описани в книгата на Енох? Лично аз никога не съм подчинявал четенето на книгата на Енох на идеята, че той вижда всъщност извънземни цивилизации, тъй като в самата книга постоянно се говори за ангели, т.е. за небесни същества, за които говори и Библията. Това са нетелесни духове, които са обитатели на небесните селения, които в Еноховата традиция са многоизмерни, поне 7 небеса. И всъщност виденията на Енох са свързани повече с това как изглежда земята и кои са силите, които я управляват, отколкото разглеждане на някакви други светове. Ако говорим за първата книга на Енох, по-скоро това, което вълнува Енох, е как небесните сили
на които Бог е делегирал управлението на земята и небето, управляват земята и как тяхната праведност или респективно техните грехове се отразяват в човешка история и пишат историята на човечеството. Но да продължим с книгата Енох. Разбрах, че няма да кажете това, за което малко съжалявам. Но да продължим с книгата на Енох. Кое е онова, което я прави толкова неканонична? Първо, трябва да кажа, че книгата на Енох е еврейски текст. Тя е написана от човек или група от хора. Както вече ви казах, първа книга на Енох съдържа поне 5 документа в себе си, които не е задължително да са написани от един и същ човек или от една и съща група, но те са подчинени на един и същи принцип, а именно идеята, че те предават на следващите поколения знания, които са разкрити на Енох, който е пророк от предпотопната епоха. Това, което прави книгата неканонична, е свързано с времето на нейното написване. Книгата и само Енох, с това? Преди всичко с това. Преди всичко с това. Книгата на Енох е написана в така наречения междузаветен период. Повечето учени считат, че е написана около 3-2 век преди Христа. Тоест, това е вече периода, в който евреите, макар и да не са имали твърдо становище за това, кои са книгите, съставящи техния канон или тяхната Библия, която ние християните наричаме Стар Завет, все пак вече имало една обща представа за това, кои са тези книги и в периода на написването на книгата на Енох, канона на Стария Завет в общи линии вече е бил завършен. Така че допълването му би било почти недопустимо и много странно. И това е една от главните причини книгата на Енох да остава извън канона, макар че някои общности, като да кажем Кумранската общност, където в средата на 20 век е открит най-стария ръкопис на книгата на Енох. Доскоро книгата на Енох ни е била позната само в етиопската си версия на етиопски език, но най-старият текст на етиопски датира някъде от късното средновековие. Докато в пещерите на Кумран са открити фрагменти от книгата на Енох, които са на арамейски език и те датират почти от времето на нейното написване. Другата причина книгата на Енох да остане извън канона на Стария Завет е това, че всъщност тя е псевдоепиграфа. Това е един специален жанр религиозна литература, която всъщност е трудно да се... Нейният произход е трудно да се проследи. Псевдоепиграфа означава, че някой човек или група от хора пишат от името на някой. В общи линии този някой е познат характер от Библията, познат герой, пророк или някоя важна личност. Те пишат от негово име, като че ли това е той. Така че книгата на Енох не се знае дали е писана от Енох и е много малко вероятно да е написана от Енох, но със сигурност хората, които се е написали, говорят от името на Енох, а те негови съвременници като че ли не са? Сега, това е част от мистерията на книгата. Книгата се появява хилядолетия след потопа, който Енох е трябвало да оповести. И макар, че целият жанр на книгата ни дава да разбереме, че това като че ли е Енох и той говори за ситуации, развили се в предпотопната цивилизация, предвещава Великия съд, потопа и живота на праведните след това, всъщност ние разбираме, че тази книга е написана в един много специален период от историята. Както ви казах, тя е написана в периода на Втория храм или това, което популярно се казва междузаветния период. Тоест в момента на завършване на последната книга, на последния пророк Малахи, който е живял около 400 години преди идването на нашия Господ, до Новия Завет. В този период, който се нарича период на Втория храм, има написване на много книги, които не влизат в канона на Стария Завет. Мисълта ми е такава. Вероятната причина за написване на това знание, което със сигурност е много древна традиция, е кризата във Втория храм.
И вероятната причина, знанието за потопа, който е разрушил предпотопното човечество и самото падане на ангелите, което е главна тема в първа книга на Енох, вероятно е написано във време, в което хората, написали книгата на Енох, са считали, че новото свещенство, овладяло втория храм, който се опитвал да уподоби първия Соломонов храм, разрушен от вавилонците, са хора, които разрушават земята по силата на своето познание и отклоняване от божествените истини. Но нека да отправя към вас една много дълбока провокация и тя звучи така. А в каква степен можем да твърдим, че Енох е реална личност? Никой не може да докаже, че той е бил реална личност, както и никой не може да докаже, че не е бил реална личност. Така че и от двете страни трябва да изградиме тези въз основа на вяра. Само че вярата в това, че Енох е бил реална личност, е фундирана върху вярата, че Библията, в която той е един от главните герои, макар че за него е казано изключително малко, е Божие Слово. Да. Тоест, веднъж попаднал в библейския разказ, макар и в няколко изречения, Библията вече валидира неговото съществуване. Още повече, че новозаветния канон в разнообразни, различни текстове, като посланието на апостол Петър, второ послание на Петър, посланието на Юда, който е бил физически брат на нашия Господ, посланието към евреите, многократно споменават Енох и дори цитират негови текстове, което ни дава да разберем, че той наистина е бил реална личност и имаме пълното основание да вярваме в това. И от тук другия въпрос. Тоест, можем да вярваме и на неговия разказ или на разказа, пресъздаден от авторите на книгата на Енох за ангелите, за другите селения. Вижте, когато говорим за древни текстове, да приемем факта, че Енох, седмия от Адам, седмото поколение след Адам, това ни казва Библията, това ни казва посланието на Юда, Енох е седмото поколение от Адам. Тоест, имаме идея, че пълнотата на богопознанието идва в седмото поколение. Знаете, че за Библията числото 7 е числото на божествена пълнота. Тогава се дава завършеност на богопознанието, на това кой е Бог, как той вижда творението, което е създал, небето и земята, ангелския и човешкия свят, взаимодействието между тях и какво ще е бъдещето. Оттам започва тая традиция. Въпросът е такъв, че древните хора са акумулирали божествено знание и понякога, независимо, че определено знание е давано в следващи поколения, те са го приписвали на учителя. Което означава, че Енох, подобно и на Моисей, ако трябва да бъдем честни, е не само историческа личност, който е основател на някаква богословска или историческа традиция, но той е вече голяма традиция. Тоест, следващи поколения на хора, обучени от Енох или тренирани да виждат нещата в светлината, в която Енох е виждал нещата, вече прибавят своето знание към Еноховата традиция и спокойно могат да препишат своите видения на учителя, тъй като той ги е научил така. Преди да направим една кратка пауза, ми се иска да отворите една скоба. Как започваше, припомнете ми, книгата на Енох? Имате предвид самото начало на книгата? Да. Това, че онова, което предстои да бъде написано в книгата на Енох, са видения, които са дадени на Енох, седмия от Адам, за предпотопната криза, за падането на ангелите, за нечестието, което е на земята. Видения. Да. Картини. Ако употребя модерния жаргон, филм. Добре. Предлагам ви да направим кратка пауза и ще се върнем във филма за книгата на Енох. Според древното писание, падналите ангели научиха хората да произвеждат оръжие, саби, ножове, щитове, ризници и огледала.
А Мазарак пък научи хората на всякакви магии и чародейства, разкри им тайните на билките. Баркаял им показа как да наблюдават движението на звездите, а Кибеел ги посвети в тайната на знаците, а Атамиел ги въведе в астрономията. Според книгата на Енох, Бог осъдил падналите ангели за това, че са възпроизвели изполини. Той отредил те да бъдат изпратени в Тартар. Изполините също получили своето наказание. Телата им трябвало да се върнат на земята с мир, но душите им били обречени да се скитат завинаги из земята като призраци. Какво съдържа книгата на Енох? Първата част на книгата се занимава с предпотопната криза, причината да има потоп и по какъв начин всъщност ангелското познание, което е дошло на земята, е развратило хората и е довело до неизбежното унищожение както на хората, така и на ангелите, които са ги подвели. Втората част от книгата на Енох съдържа предвиждания за съда, за бъдещето време, за това как Бог ще отдели нечестивите от праведните и как във вечния живот едни ще бъдат на мъки, а други ще бъдат във вечно блаженство, като всъщност в тази част започват обиколките на Енох, който вижда творението на Бога, вижда различни неща в небето, вижда други неща в Шеол, където са душите на мъртвите, където ще бъдат оковани във вечни мъки и падналите ангели. След това има фрагмент, който се занимава с историята на Израел, в която история израелтяните са сравнени с стадо от овце, а другите нации са сравнени с различни животни, повечето от които са кръвожадни. Това е така наречения животински апокалипсис. Значителна част е посветена на тайната за това кой е човешкият син, Месия, който ще дойде на земята и ще поправи всичко това, което падналите ангели са разрушили. И накрая посланието на Енох към неговите синове, Метусал и по-късно Ной, който ще стане човека, пренесъл живота от предпотопната към следпотопната епоха. Доста теми, доста обширни неща, като разбира се пропуснах целият фрагмент, който се занимава с траекторията на Слънцето, на Луната, на звездите, на целия космически порядък. Но това е цяла серия от много специфично познание. Как се получава то? Не е ли отново чрез ангели? Тук е важният момент. Всъщност трябва да разберете, че книгата на Енох е критика на цялата месопотамска митология. Тоест, Енох и хората, които са създали книгата в нейния краен вид, всъщност са създали композиции, в които се разбиват месопотамските митове за това какво е първоначалото на човечеството. И то е? То е това, че хората са създадени от боговете да бъдат техни роби, това, че хората нямат почти никаква дума в своята история и на къде отива тя, това, че хората не могат сами да открият огъня и топлата вода и куп други неща. Боговете, казахте. Боговете. Какво сега, това е месопотамския мит, който книгата на Енох има за цел да разбие. Книгата на Енох е подчинена на монотеистичния принцип, който е организационният принцип на еврейската религия. В книгата на Енох има един върховен бог, който е наречен Господаря на духовете. Той е този, който по своята милост е създава ангелите, наречени Божии синове, някои от тях наречени Божии синове, на които той делегира значима част от човечеството. В книгата на Енох се говори за една специална група от ангелски същества, наречени надзирателите, пазителите, на друго място се наричат стражи. Зависи как се превежда този термин. А в теорията на конспирациите ги наричат наблюдателите. Да,
от английски идва този превод, но арамейските или етиопските думи означават по-скоро пазители, стражи, едни същества, които бдят за моралния порядък. Тоест, те са тези, които управляват нациите, те са тези, които бдят за това как се развива човешката история. Всъщност те изневеряват на своя принцип, като решават да слезат на земята и да дадат ангелски познания на хората, познания, за които хората не са готови и които в крайна сметка се превръщат в нещо унищожително както за хората, така и за ангелите, които слизат на земята. Но как цялата тази концепция се въплъщава на земята? Защото сега разбирам, че тя всъщност е привнесена от небесата. Всъщност, в еврейската религия има разбиране за това, че познанието идва до хората отгоре по два начина. Единият начин е чрез богооткровение, в което Бог извиква човека при себе си и му съобщава волята си. Това е пътя на Енох. И то е пътя, в който Бог по силата на своята суверенна воля извиква човек при себе си. Енох е лицето на праведността. Затова в своята книга той е наречен писаря на справедливостта, писаря на праведността. Т.е. той е извикан по декрет, по указ на Бога в Божиите небеса, застава пред престола на Бога и започва да записва онова, което Бог му разкрива. Човека не използва никаква техника, за да достигне това до богопознание, освен желанието си да ходи в справедливост. Библията казва, че Енох ходи с Бога и затова Бог го взе. Всъщност, знаете, че Енох е единственият човек от предпотопната епоха, който жив е взет в небесата. И той не само преди това неколкократно е извикван от Бога и е получавал откровение, но всъщност той е човека, който е взет жив и не е умрял като всички останали. Но това не е ли едно присъствие на извънземен разум и един космически кораб, на който Енох просто е качен? Лично аз не вярвам в това, защото за разлика от всички теории за извънземни, които са пристигали с най-разнообразни кораби на Земята, Сичин фантазира във всички свои книги на тая тема, даже ни показва в клиновидните отпечатъци как са изглеждали тези кораби. В книгата на Енох говорим за много по-висша технология, в която ангела просто се явява в човешкия свят, без кораб, без скафандър, без часовник, без компас. Според мен това е една доста по-висша технология. По същия корабите начин, на Сичин. Ангелите в книгата на Енох нямат нужда от кораби. Те просто пътуват през времето и пространството без нужда от някакъв тип технология. По същата логика на Енох е дозволено да отиде в небесата. Тоест, той е човека, който физически или не, нямаме представа, е бил в небесата и след като е получил откровения и ги е донесъл на падналите ангели, тук имаме един парадокс, обикновено ангелите дават знания на хората, но в случая на Енох е той, който разкрива Божията воля на ангелите. Имаме човек, който пътува във времето и пространството, без да му е необходим кораб и скафандър. Това не е ли преминаване от една реалност в друга реалност? Да, разбира се. Да. И мисълта, че това е възможно, означава, че човешката природа го позволява. Бъдете малко по-открит и смел в разсъжденията си. Описва ли Енох паралелните светове в такъв случай, в които живеем? Или, може би, пък не живеем? Сега, паралелни светове е един модерен израз, един модерен изказ за някакво съвременно усещане, че може би има няколко свята и те протичат паралелно. Тая концепция е напълно непозната на Енох. За Енох паралелните светове са небесен, духовен, ангелски свят или богоангелски свят, който е вплетен в реалността на физическия свят. В книгите на Енох няма дуализъм, т.е. няма небето е тук, небето е там, земята е тук. Ангелите са горе, хората са долу.
Разбира се, ангелите имат много по-голяма способност да прекосяват различните, как да кажа, нива. Във втората книга на Енох, това вече е друг текст, създаден в следхристиянската епоха, се описва какво съдържат седемте небеса, ангелските небеса, и там вече имаме такова възходящо, градиращо състояние на нещата. Тоест, 7 ангелски небеса, описани в книгата на Енох. Втора книга на Енох. Поглеждам часовника си и разбирам, че няма да имаме време. Затова ще продължим този разказ. Особено настоятелно, но на финала на днешната ни среща. Ако ви помоля да резюмирате в няколко изречения, Енох иска да ни каже какво? Че знанието, което не идва от Бога, а идва от медиатори, които в тази книга са наречени пазители, ангелски същества, е изключително опасно за човека. Човека е създаден да общува директно с Създателя. Книгата на Енох ни предупреждава, че в духовния свят има същества, които ние не трябва да считаме за съвършени и чието мотиви не винаги са чисти. Всъщност, според книгата на Енох, това е главната теза на Енох, именно вмешателството на тези ангелски сили, откъсването им от божественото присъствие и слизането им в света на хората е объркало хората, създало е изключителна криза, за която дори Библията споменава, резултат от което е потопа. Човек е създаден да общува директно с Бога тогава, когато Бог благоволи да му се яви, и човека може да разбира плановете на Всевишния. Затова книгата на Енох ни предупреждава, че всякакъв вид посредничество е опасно за човека. На това място нашия разказ спира, за да продължи в следваща наша среща. Благодаря ви сърдечно.